Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за началото на примирието и размяната на заложници между Израел и Хамас. Ще разберете повече и как изборите в Нидерландия оттекват в Европа. В този час се очаква първите 13 израелски заложници да бъдат освободени от Хамас. Сега ще видите картина на живо от пункта Рафа между Газа и Египет. Израел и Хамас се договориха в рамките на следващите 4 дни да бъдат освободени общо 50 заложници, жени и деца. Първата група ще бъде посрещната от египетската страна на пункта от официални лица от Израел и Египет, както и от представители на Червения кръст. По план след медицински преглед и проверка на самоличността, освободените пленници ще бъдат транспортирани с хеликоптер до израелска територия. В същото време към Газа ще започнат да навлизат камиони с хуманитарна помощ, а и гориво. Очаква се около 18 часа да бъдат пуснати на свобода и първите 39 от общо 150 палестински затворници, както е договорката между Тел-Авив и Хамас. Преди минути бяха освободени и 12 тайландски граждани, които обаче не са част от сделката за 4-дневното примирие. В 7 часа тази сутрин влезе в сила временното примирие между Израел и Хамас. То предвижда цялостно прекратяване на огъня в северна част на южната част на Газа през следващите 4 дни. Вижте как започна всичко. Въздушни удари и обстрел до последните минути преди да настъпи седмия час тази сутрин. Димът се стелеше над Газа по изгрев, когато влезе в сила 4-дневното примирие. Израелски танкове и бронирани машини започнаха да се изтеглят от ивицата. Камиони с гориво и хуманитарна помощ да влизат в анклава. Основното внимание днес е към пункта Рафа, където по-късно се очаква да бъдат предадени първите 13 заложници. Всичките са жени и деца, членове на едно и също семейство от една група. Всеки ден ще бъдат освобождавани известен брой цивилни, за да се постигне, както е договорено, общо 50 освободени заложници през тези 4 дни. Израелските сили разпръснаха листовки над Газа с призиви към населението да не се връща на север. Въпреки това, хората се отправиха обратно към домовете си. Връщаме се вкъщи в Абасан. Беше тежко в лагера в Хан Юнис. Египет планира да доставя 130 000 литра дизелово гориво и 4 камиона бензин всеки ден. В готовност са и камионите, натоварени с храна и медицински материали. Днес пунктът Рафа отвори след влизането в сила на примирието. Ще влязат около 320 камиона, включително 4 камиона с 84 тона газ и 3 камиона с 150 000 литра дизел. На този фон и Израел и Хамас са категорични, че паузата ще бъде временна. Какво се случва в момента и как ще се отрази на развитието на конфликта, ще коментираме сега с Димитър Кацарков. Здравейте, господин Кацарков. Очаквахме още в 16 да започне пускането на заложниците. Смятате ли, че ще се спази договорката? Това ще не се е случило, доколкото става дума за израелските граждани? Ами на този етап, според всички сигнали, които получаваме от двете страни, според мен ще се спази договорката. Тя претърпя няколко промени. Нека припомня. Първоначално смята, че те ще се освободят наведнъж тези заложници, но сега се смята за поетапно освобождаване на заложници, като първото нещо, което ще стане, е размяна на 13 за 39. 13 заложника Хамас ще освободят, също 39 заложника от страна на Израел, палестински заложници. Тоест, запазва се структурата 1 към 3. Кореспондентът на BBC на място Йолан Дъкнел предава, че това е много опасен момент, защото до последния момент са водили и бойни действия. Има ли опасност да бъде компрометирана тази сделка? Ами, това, което получихме като информация от страна на външното министерство на Катар, което водеше основно преговорите с Хамас, е, че до компромат на този етап няма да се стигне. Имаше опасения с забавянето на дните, тъй като трябваше още в четвъртък да се случи първото освобождаване, но последствие се разбра, че днес ще се случи. Както казах, всички сме още в очакване. Какво очакват Израел и какво очакват Хамас от тази сделка, от тази 4-дневна пауза?
Според мен основната цел на Хамас е да се прегрупира, да използва този отвор от 4 дни, за да може да продължи да налага своите искания. И също така трябва да бъдем ясно, че една от основните цели на тази, на това прекратяване на огъня, временно прекратяване на огъня, е и хуманитарни помощи да влязат в Газа. Само днес вече ставаме свидетели на над 240 камиона, които успяха да пресекат граничния пункт Рафа. Смятате ли, че след тези 4 дена ще се поднови със същата сила и интензитет бойните действия? Да, подозирам, че това е само един етап. Размяната на заложници не може да продължи до край. Да видим колко точно заложници ще могат да бъдат, разбира се, разменени. Максимален брой се търси от двете страни, но най-вероятно се търси. Това ще бъде само един етап от целия конфликт. Аз не вярвам Хамас да се откаже от всичките заложници, които е пленил. Вчера беше забавена всъщност размяната с обяснение от страна на Хамас, че няма пълни списъци. Важно ли е кои хора точно ще бъдат освободени според вас? Това е много важно за остана на Израел, защото през последния месец имахме няколко изтекли доклада на Шин Бет, които точно това твърдяха, че по време на атаката пред 7 октомври може би между 20 и 30% от участниците са били хора, които са освободени при последното голямо разменяване на размяна на заложници, именно по времето на Гилад Шалит, сделката около Гилад Шалит. Припомням, че един от мозъците на атаката от 7 октомври е Абу Синвар, който беше освободен точно при тази сделка, и тези 1027 палестинца тогава, които бяха разменени за един войник. Знам, че в момента премиерите на Белгия и на Испания са в Близкия изток. Пореден опит за организиране на мирна конференция, на мирно предвижване на конфликта. Има ли шанс сега, по време и на тази пауза, да се приближи ситуацията по-скоро към мир, отколкото към продължаване на войната? На този етап не мисля, че двете страни са готови да преминат в мир, да преговарят за мир, но това, което трябва да се отбележи също, е, че днес големия посетител в Близки изток беше новият външен министър на Великобритания, Дейвид Камерън, който беше при Махмуд Абас и който засвидетелства близо 40 милиона долара помощ от страна на Великобритания за хуманитарни помощи към Газа. Господин Кацарков, очаквате ли още нещо важно да се случи днес по време на тази размяна, която очаквам във всеки момент? Очаквам да видя кои ще бъдат освободените заложници. Дали ще се даде пряк път на децата, както се твърди. Очаквам да видя как ще повлияе това върху израелското общество, защото всъщност тези преговори за мир, те бяха точно извоювани от израелското общество. Те бяха извоювани от хората, които искат да видят своите близки обратно при тях. Защото натиска върху Нетаняху беше точно такъв. До последно искам да припомня, че Бенямин Нетаняху отказваше да има премирие с Хамас, но семействата на заложниците успяха да избоиват, и това е една голяма тяхна победа. Господин Кацарков, благодаря за вашия експресен коментар. Ние продължаваме да следим ситуацията и да очакваме, че днес, както беше обявено, след 16 часа ще се случи размяната на заложници между Израел и Хамас. Благодаря ви. Благодаря. Лидерите на нидерландските партии се срещат днес за първи път след изборите, за да започнат дълъг процес за изграждане на коалиция. Убедителната победа на крайно десния политик Вилдерс зае челно място в заглавията на медиите в Европа. Със сигурност този факт направи силно впечатление и на политическия елит на Стария континент. Вероятно мнозина си задават въпроса как ще оттекне триумфа му върху предстоящите избори в Европа. По тази тема сега ще говорим с журналиста и коментатор Аделина Марини.
Здравейте, госпожо Марини. Може би най-ключовият за България въпрос, който произлиза от тези избори, дали бъдещата коалиция в Нидерландия, която и да е те, ще допусне България и Румъния за Шенген или ще блокира разширението? Добър ден на вас и на вашите зрители. Първо, много е важно дали изобщо Вилдър ще успее да събере коалиции и да формира правителство. На второ място, според мен е важно кои ще са партиите в тази коалиция. И на трето място, разбира се, ще бъде важно какво ще пише в коалиционното споразумение. По традиция, доста дълга вече, в коалиционните споразумения на нидерландските правителства доста често се споменават доста конкретни изисквания, включително разширяването на Шенген, но ако си спомните преди още доста години, имаше включително и обвързване на членството в Шенген с изпълнение на условията по механизма за сътрудничество и проверка, по който комисията в момента не работи, но той все още е в сила. Това, което до момента е ясно, е, че Вилдърс, включително и в неговия манифесто, изразява нещо, което би могло да ни накара да гледаме скептично към евентуално бъдещо разширяване на Шенген към България и Румъния. И то е, че той е написал, че иска затваряне присъствие по-скоро на отбранителните сили на Нидерландия по границите, така както е било пред Шенген. Това ме навежда на мисълта, че може би той си представя допълнително разпадане на Шенген, тъй като в момента Шенген не е в много добро състояние. На много места е прекратен временно, но на други места това временно трае вече няколко години. Така че Шенген постепенно отстъпва на една доста сериозна национализация. Друг сигнал обаче, който също трябва да вземем предвид, преди да паничарим за това дали Нидерландия ще ни блокира отново за членство в Шенген, е това, че все пак Вилдърс даде сигнал към бъдещите си коалиционни партньори преди началото на преговорите, че е склонен на компромиси, но така както гледам какво е разположението на силите и какви са настроенията, не съм убедена, че България има добри шансове да не бъде блокирана от Нидерландия. Аделина, останете на линия. Ще продължим разговора само след по-малко от минутка. Искам да покажам картина, която в момента се вижда от пункта Рафа. Оттам премина автобус, в който се смята, че вероятно са били някои от заложниците, които трябва да бъдат разменени. Както знаете, първите трябва да са 13, след това техния брой да достигне до 50, срещу 150 затворници от палестинска страна. Виждате оживението на пункта. Ако имаме сигнал, че ето, виждаме, вероятно това са официалните говорители от израелска страна, журналистите, министъра на отбраната на Израел е това. Ще видите допълнително картина, вероятно и докато ние продължаваме да говорим по другата тема, ако още нещо важно се случи, ще ви информираме веднага. Продължаваме към Холандия. Извинете за тези скокове, но събитията се развиват докато не се излъчваме. Вилдърс използва една много позната риторика. Тя ни напомни за Доналд Тръмп. Каза, че Нидерландия постава на първо място. Традиционно се изказва срещу мигрантите. Смятате ли, че това ще отекне силно и в Европа? Притеснително е определено, защото победата, така да се каже, доста изненадваща на Вилдърс в Нидерландия е поредната от серия
възкачване отново на крайната десница в Европа. И това никак не е случайно, не е, нито е за първи път, за съжаление. Има такъв ръст и в Италия вече, те са и на власт. В Германия ситуацията е доста критична и предполагам, че през следващата година ще чуваме още новини от там. По-големия проблем е, че има една такава нагласа на ниво Европейски съюз за нормализиране на този тип партии. В момента виждаме в Холандия, че има някакво нежелание, има една такава неформална, както германците наричат Брандмауер, то е огнена стена, фаервол, която да изолира крайната десница от преговорите, но тази стена почна да се пропуква дори в самата Германия. В Нидерландия също има така готовност от другите партии да преговарят с Вилдерс и това за мен е много притеснително, защото това не са конструктивни сили и Европейския съюз повече от всякога в момента се нуждае от единство по изключително широк кръг теми, а този тип политически сили не са конструктивни. Още по-голям проблем би било на европейските избори през пролета следващата година, когато е възможно тяхното присъствие в Европейския парламент да се увеличи, което не само ще се отрази на законодателната дейност в Европейския съюз като цяло, но и на риториката, която сама по себе си е основен двигател на нормализирането на явления и реч, които сме се договорили да не използваме повече след края на Втората световна война. Далина, благодаря ви. С ваша помощ да следим тази тема. Благодаря. Предстоят европейски избори. Тя ще става все по-важна. Сега ще ви покажем отново картина от пропускателния пункт Рафа, където се очаква да бъдат освободени заложниците. Както видяхте преди малко, израелският министър на отбраната е там и е готов да посрещне първите 13 граждани на Израел, които се очаква да бъдат пуснати. Наблюдаваме какво се случва в момента. Оживено е, но като че ли още по-скоро се очаква събитието да се случи. Така че ще разберете, разбира се, повече в новините. БНТ ще ви направи съпричастни на всичко. Днес се отбелязват 90 години от гладомора в Украина, при който съветските власти чрез глад подложиха на системно унищожение няколко милиона украинци. Николай Кръстев припомня повече в репортажа. Гладомора е исторически период по времето на съветското управление в Украина, през който чрез репресивни и политически действия се стига до масов глад в съветска Украина през 1932-1933 година. Това е една от най-тежките национални катастрофи в украинската история, като жертвите по различни исторически оценки варират между 2 и 10 милиона. Мария Георгиева е украински учен, професионален историк, работила в Киев до началото на руската инвазия в Украина. Тя е бесарабска българка, която получава възможността след пристигането си в България да продължи своята научна кариера в БАН. Според нея жертвите са дори не 6 милиона, а повече. Днес е тази дата, когато ние споменаваме жертвите на Гладомора. Главната му причината на Гладомора, както геноцид на украинския народ, е първото, че Сталин искаше да унищожи украинския народ като нация. Да няма съпротивление на неговата политика, на неговата репресивна тоталитарна политика. И втората е причина, Сталин много се опитваше да
постигни резултата в индустриализацията, а без износа на зърното от украинското село това беше невъзможно. Третя причина – уничтожаване на украинската интелигенция, която можеше в най-накрая да противопостави сталинската политика, да противопостави и да създаде украинската държава, както беше в 17-та година, създаване на Украинската народната република. Сталин това го разбираше и затова направи тези ужасни събития. Доктор Евлоги Станчев от Института по балканистика към БАН, познаваш процесите в постсъветското пространство и Украина, споделя, че това е най-голямата травма в историята на Украина и нейния народ. Това представляват около 10% от тогавашното население на съветска Украина. Нещо повече, в последващия период съветското ръководство прави всичко възможно да манипулира демографските данни и по този начин да заличи, доколкото е възможно, мащабите на тази катастрофа. Например, следващото съветско преброяване през 1937 година е изцяло манипулирано, за да се заличат тези цифри. И двамата правят връзка между днешните събития в Украина и Голодомора от преди 90 години. Тази политика за сега се проявява и в политиката на Путин, когато той не е съгласен с това, че Украина може да избере своя път към ЕС, Европейския съюз и НАТО, и се опитва да заплаши украинския народ с геноцидна война срещу нас. Събитията 1932-1933 година и руско-украинската война днес е напълно свързани между себе си, защото политиката на Путин и Сталин е едно и също. Едни и същи методи, абсолютно една и съща идеология. Когато Путин не може да се съгласи с съществуване на независима украинска държава и се опитва да направи абсолютно всичко, дори да изтреби украинския народ, както не нация, като народ. Днешната агресия на Русия изцяло отговаря на същите тези критерии. Т.е. днес ние съвсем спокойно и даже е необходимо да говорим за открит и преднамерен геноцид срещу украинския народ в Украина от страна на Кремъл. Това е нещо, което ми прави впечатление, че международната общност тихомълком се опитва да заобикаля, защото е много чувствителна тема. Не са много последователни основните политически играчи в международното пространство. И това според мен е пропуск. И според мен трябва много сериозно да се акцентира върху това, защото говорим за изключителна човешка катастрофа, която има много ясна цел. И тя е открито заявена, включително в официални държавни медии на Руската федерация. И това е да се заличи украинската национална идентичност, такава каквато е тя в момента. Станчев споделя, че е опасен процесът на ресоветизация и героизирането на бившия Съветски съюз, специалните му служби и неговия лидер в един некратък период, какъвто е Йосиф Висарионович Сталин. Когато говорим за ресоветизация, тя на практика не е изчезвала от руското пространство, тъй като основният фундамент в паметта на руското общество и на руския народ, това е победата в така наречената Велика отечествена война. Само че, ако продължиме това, което вие казвате, има нещо много по-притеснително. Не става просто за ресоветизация, а за ресталинизация. Тоест изцяло възстановяване не само на исторически и политически образ на Йосиф Сталин, възстановяване на политическата риторика и нещо повече на политическите практики от това време. И нещо, което според мен е много по-смущаващо, този процес обхваща и най-малка част от руското общество. Този процес намира одобрението в руското общество. И завършваме последно с картина от Рафа Газа. Според израелските медии, заложниците в момента са предадени на Червения кръст. Вероятно, те ще преминат през прегледи, преди да се срещнат официално с своите близки и с властите, които ги очакват. Това беше всичко за днес. Все пак завършваме с добри новини. Желая ви спокойни почивни дни.